Здравейте, потребители на YouTube, аз съм някакъв си там. Абе, не ме прекъсвай. Добре, искам да ви съобщя една прекрасна за мен новина. Стеглих с кракнатата версия на Skype, да, няма лъжа, че е закупена. Мислех си го, ама не. И започна да снимам днес на Hackmine. Да, много се кефе. Ето, това с никът на Storm писам, изпраща съм от магиосни. Да бе. Тук с мен е отново Алебес, надявам се да се чува, понеже в клипът на Кънта стайка аз тогава бях с незакупената бантика ми, не се чуваше. Видях кой ма реши да оставя клипа. И те, сега. Ти знаеш как се трият клипове? Да бе, знам. Аз не. Не знаеш как се трият клипове? Добре, пак ще има това. Ще има линк за мизерния му канал в описанието. Защо ми е мизерен, за какво ще оставиш IP? Защото това е нещо като задължение, когато снимам с тебе. Чек на тебе колко пъсът върви, а в момента между другото и той играе Hackmine. Ма не сме в сервер, по-отделно сме. Ако някой знае как се прави сервер, да пише в коментарите. Да, понеже Алебест е необразован. Да, ще викам Алебест, вие чувах клиповете. Аз там по принцип с утром PvP, ама... Да бе, знам бе. Купих си Майнкрафт. Абе, не ме интересува какъв си бе, да. Използвам никът му, наречете ме идиот, така съм си. И за бога, защо играя на Peaceful? Чак сега се сетих. Изи за например, защото ти си наред. Човек, като си го пуснах на Изи, изведнъж почна да ми лагва. Чакай. F3, тъй да ми позареди... Да ми по-презареди чонките. Наистина на Peaceful обаче ни лаги. Да. Шет, Ендърман. Мале, как ме спа. Още един Ендърман. Ще телепортна се. Човек, тук бъкано с Ендърман. Дали е то детко? Да, същия. Както винаги. Редка нефт, вече има. Мога да се телепортвам с една магийка. Аз съм елф и мога да се телепортвам. Да, елф магиосник ли си? Аз съм те. Умира бе, мизерник. Ама ти трябва да цъкна 100 000 копчета, за да активирам някоя магия. Магийка. В коментарите ще ви помоля да ми пишете дали искате аз снимам. В момента мога на Yorkbox, на Vaults и на Hackmine. Ще ви помоля просто в коментарите да ми пишете на кой от тези мод пакети искате аз снимам. Развит съм така стабилна Yorkbox. Да бе, да. Влизаш... Малко ме пита как да се развия, че още сега почвам да играя. Това беше направих с друг свят бе. В един свят играят една седмица, половин седмица. Така, според мен поне съм развит. Тук сега се замислих за кома, само Ендърмани. Ти ще трябва да ги убиеш. Само Ендърмани ли трябва да бия? Добре, тук имам някаква магийка, Блинк се казва, не знам какво да прасне. Ще ви помоля също в коментарите да пишете, нали, как се правят магийките. Аз знам как се правят, обаче трябва да цъкнеш такива копчета. Човек, някакви мишки ме атакуват в момента. Гигантски мишки. Ето как се правило. Аз видях. Човек, кажи ми откъде е паузата на фапта, защото нали аз така скучи. Няма пауза. Няма ли? Бих им пусна някакво странно нещо. Ми се качиха няколко. Метнах с плъчката без да искам. С нея просто ме свикнал съм това. Човек с контрол е ти. Да. Цъкни контрол. Контрол. Яко. Мазо. Така, сега... Маличък, като чупиш спаунер, ти дават определени награди. Аз много бързо се реджейнвам тук, бе. Да, също и като ядеш се реджейнвам. Ти снимаш ли в момента? Не. Аз снимам. Нали каза, че ще снимаш, бе? Само аз ли снимам сега, бе? Да. На път съм да убия този Ендърман. Да, то... Даже не го оцелих. Да, обаче, кажи ми как да снимам като... Кажи го. Да, вярно, не знам как да снимаш като.
То тук синото ми е за... Как да спомням като това написвал ми върви с 20 FPS, пък ако стилно трябва да е задължително поне на Easy, а пък на Easy ми върви с ужасни... Чакай, ще пусна на хард да видя колко FPS върви. Пак също. Чакай, Обаче че на хард написвал, нещо... за колко по-добре върви. Да, ама... Аз сега играя написвал да видя за какво става въпрос. Идеята на мод пакета е да не си написвал, понеже да има такова. Пускаме някакви динозавърчета. Убивай ги, да. Кой левел си в момента? Втори. Чакай малко да си намаля звука, защо играя с звук. Не образя да играя с звук. Имам 5 скил поинтове, ще чакай. Чакай сега. Да си видя контролите. Айде бе, къде ми е това? Чакай. Ще си усиля... Махни си звука. Бе, аз съм си го махнал вече, бе. Добре, откъде ми е спринтът? Аз забравих да си го махна и аз. На тебе откъде ти е спринта, бе? Цъкам два пъти. Да, ама нямаш ли такова отделно копче с спринт? И връщам се при динозаврите, които ме бият много жестоко. Шелта ще си дигна един път. Как се го вдигаш, бе? Да, вярно, тук като ядеш, че дава хелт. Не бе, той има си скил поинтове. Те ли са тези Да, скил поинтове? Не знам, че я каза първи път, че края да хакна. Ще си дигна точността. Добре, вярно, аз забравих, че като пиеш Endermine. И спел билицата. Вече ти откъде си ги вдигаш? Влизаш в инвентара и там дето пише Basic, цъкаш More. Къде е басик? Стрендж. Аз си диг... Той синото е най-добре за магиосницата. Аз не го дигам. Човек, как се вдига той нищо? Където и басик? Няма, бе. Добре, тук ми изписва в долното ъгъл, че някакво 6. Не знам който е. Просто не знам който е. Добре, тук това е някакъв супер стаен бая. Вървиш се... сняг. Обикновени плейн. Стои смесъл някакво. Чакай. Как ще върви? Така. Защото преди малко бях на хард. Добре ми върви на Easy. Може да... Колко на тебе? Аз в момента ми върви 9-10 фокуса. Надявам се на видеото да не върви толкова. Само човек се бие с слаймове до лава. Вау, тук има такива скелети и динозавър. Първите скелети, които виждам до сега. Снимам докато умра. Просто снимам докато умра. Човек ще ме спукат от бой. Тъпи гадни слаймове, умрете фада! Къде е това да е много път? Добре, защо скелетите не ме бият? Поне имат по-малко хелт от те да. се разрушават. Добре, това ми пусна нещо. Като мене има лава. Скелета ми пусна още 6 хелта. Не знам. Чули нефтите? Да. Значи на видеото са чула. Добре, защо му върви толкова? Аз ще сменя класа. Аз няма съм в магиосник. Това удоволиш. Това е доброто, за да като разбереш как се играе. Стейве, кой е това? Пускам с Стейв в магиосник. Мога и да се телепортираме, тя ти гътим. Човек, това ми дава двойни айтъми. Ако се Стейв е магиосник. Стив магиосник е много тъпо, защото нямаш никакви магии. И така нататък. Аз вместо не ги знам магиите. Човек, мисля, че добре се справям като са първи път. Да. Не се обръща. Изчакай се. Смог в момента да е, не се обръща. Мале, човек. Знаеш какво? Да. Мале, ако ти кажа даже... Добре, защо експито ми намалява като си? Мале, човек, някакво излиза по стълбите, някакъв някакъв скорпион има тук, който мисля да убие. Ако той не ме убие. Нещо като черви човек, направо... До сега виждал ли си скорпиони или мишки? Защото на мен доста ми излизат такива. Да, между другото реших, да. Много в момента... Мале, човек, даже имат и лопати. Мале, как не го забелязах този скорпион, сега ма охапа и ми би пояса. Да ви са, бе. Аз съм бих предел са даже. Мишки гадни! Да, много са гадни мишки. Добре, тук има нещо. Тук има розов слайм, човек.
Мале, ще го сложа на писмо, защото ти ще му О, убия. вау! Вау, колко денче би слайма, бе! Уху, убих го! Мале, О, човек. вече имам 21 такива точки. Ти се гати опнатите. Те гати опнатите чудовища, пак съм на изи. И съм втори левел. Да, бе. Да, той и аз съм втори лева между другото. Колко чертички имаш то на експито? Аз две. Точно. И аз две. Ева. Тук могат ли да се чупят шугаркейнове такива букуци? Могат ли? Могат. О, Човек, щупих тревата и ми падна шугаркейн. Къде е? Ето. Да, пак казвам, но в момента реших, че ще снимам на Yorkbox и ония другия мод пак е, дет му забравихме. Волтс. Да. Очаквайте скоро епизод. Аре, аз стигнах най-горе на кулата. О, айтеми, yes. Каква кола, бе? Тук коли има. Да, има коли. Аз никъде не виждам. Чакай, откъде? Откъде са? Шит. Мале, седя си. Между другото, откъде се отваря мапа? Ако не знаеш. Ако не знаеш пак откъде се отваря мапа. О, тук е бъкан с буклуци. О, колко скелета има тук. Колко мишки. Аз бягам. О, сори. Извинявайте, ама се пускам на писо. Аз просто не мога да играя така. Аз не мога да играя така. Какво времето? Малко да се търва от те и се пускам пак на изи. Понеже аз не съм много супна така да кажа. Декстерите. А знаеш ли кой бе, човек? Мисля да свършваме епизода. Колко Айде още малко заради феновете. Тук има нещо. Ти сякаш имаш фенове. Да, имам право последните гледания. Ти колко правиш, але? Ти как правя по 700 гледания? Човек. Какви 700 бе, нали това? Не бе, имам един клип за Little Wine. Тук има телепорта, като натиснах шрифт и това то ма телепортна. Излиза като лопата. Добре, това е някакво бъгово. Бе, телепорт нема, бе. Имам някакъв черпак. Добре, тук... то пак, къде се пускаш, бе? На креатив. Искам да се кача отгоре аз. Не знам откъде се пускаш на креатив, или не можеш. Пишеш Game Mode просто. На мен не ми се отваря чата. Натискам тъто. То няма чат. Знаеш ли какво? Ще си пробия пътя по старомодния начин, където няма модове в Minecraft. Изчакай, ще си махна слушалката. Хубаво. Да знаете, може да не се чува вече. След като се махна слушалките, при мен поне има такъв бък. Не знам по вас дали има. Добре, някой влезе в стата. И човек, май... Да бе, разбрах такъв си. Буклук, тук ли си? Да, тук съм. Браво. Тук е тук. Буклукчиска камион. Тъпо перде. О, човек, излязах от равна. И пак паднах в някаква вода. На мен над мене поне няма лед. Тук имам някакво второ. Да, то паси. Аз съм свикнал с контрол да бягам. Добре, човек, пускам се пак на изи, понеже трябва просто да избягам от нея буклуци. Ти слушаш? Да бе, снимам бе, аз съм лоялен. 30 минутен клип. Колко? 30 минутен. 30 минутен клип. Не, като има възможност, нали, повече време така, ще направя точно 1 час клип. Ще се постарая да е точно 1 час. На как майна? Не, на нещо пак Minecraft. Може на Hex, между другото. Между другото, обещавам в този клип епизод. след малко ще свърши. Нали след 5 минути ще свърши клипа? За колко 5 минути? И ти колко искаш? Тук ли? Аз съм си настроила настройките, както ти каза. Всичко ми е на... Аз не знаех, че излизат монстрите на мапа, не съм забелязал. Човек, ти намирал ли си крипър до сега? Да. Браво, аз не съм. Добре, тук имаш някой експи, не знам откъде има позима. Аз да им вървя назад, бе, откъдето съм много. Спайдер левел 1 ще ме спукат от бойчо. Да, почнем вече да снимам. Да се доизкажа, защото има прекъсна неучтиво, доколкото помня. В този епизод обещавам да направя подробно клип, нали, вече с факта, как да си инсталирате, как беше, Technic Launcher, нещо такова беше. Technic Launcher. Technic Launcher, да, вероятно. При едно условие. Да, човек, намерих кола, няма свършвам клипа, докато не изляза от нея. Човек, знаеш колко са опнатите вътре, Ти отвътре му обвърт, пък смятай къде е входа, бе, човек.
О, шет, лак. Добре, той динозавърче просто се О, скорпиони, черни скорпиони. Ужас! Намерих входа. О, вътре бъкън с динозаври. Тук има дънджа, аз се качвам пистолчките. Шет. Убивам гаранто. О, да, добре. Така, надявам се епизода. Скорпион! Ай бе, чакай, мълчи. Така, надявам се епизода да ви е харесал. Лека вечер от мен и Тинвокс.